Денят с Веселин Дремджиев. Наистина важните теми. Дами и господа, добра вечер. Благодаря, че сме заедно и днес. Ето важните теми с анализи и коментари до 20 часа в 230-я ден от войната на Русия срещу Украина и срещу демократичния свят. 19 са поне жертвите на вчерашната. Ето е вълна от ракетни обстрели на разярения руски диктатор Путин срещу украинските градове. Ранените са поне 105 души. Днес безумната отмъстителност продължава с нови бомбардировки на граждански и инфраструктурни обекти. Това е военно престъпление, заяви Франция, защото освен цивилните жертви се цели да бъде предизвикана паника, да бъдат оставени хиляди, може би милиони хора без ток, без вода, без природен газ. Ние няма да отстъпим, не се плашим, ще продължим напред, казва в снощното си обращение. Ето го президентът Зеленски, който, както виждате, той направи от центъра на Киев, където аварийни екипи отстраняват последиците от ракетните удари. Разликата с диктатора Путин, който се крие в бункера си, е очевидна. Днес поведението на Русия е в дневния ред на извънредната среща на Г7, които казаха с две думи: ние няма да оставим така Путин. Но особено показателно е, че Путин получи шамар в Организацията на Обединените нации. Държавите в Общото събрание отхвърлиха руското искане да бъде тайно гласуването на резолюцията за незаконната анексия на украинските земи от Москва. Важно е, че освен морална подкрепа, Украина ще получи и американски противоракетни системи, вероятно добрите стари Patriot, а Германия ще представи, вижте, защитните си системи Iris, които могат евентуално да създадат над градовете на Украина защитена зона, както в Израел. Нали сте чували системата Железен купол? Според военните експерти, Путин в емоционалната си реакция след разрушаването на любимия му Кримски мост е допуснал грешка да намали още повече количеството на ракетите и на боеприпасите, чието запаси критично намаляват. В коментар за вчерашното нападение, което идва след назначаването от диктатора на генерал Армагедон, Леонид Невзлин пише в Твитър: Суровикин лошо започна и лошо ще завърши. Показното бомбардиране на градове не е поразило нито една военна цел, т.е. нищо друго, освен позор и ненавист, той не постигна. Суровикин ще последва Шойгу и Герасимов, а след това всички заедно ще отидат както руския военен кораб на ясно е къде. Днес вече ще видите обещаното вчера видео, преведено от Валентина Филаделфес за генерал Суровикин. А с военния експерт Георги Цветков ще говорим за това, защо безразборните удари по градовете и цивилни всъщност показват поражението на Путин, който дори натиска беларуския диктатор Лукашенко да влезе във войната. И Лукашенко, макар че да дължи властта си на Кремъл, не бърза да направи тази самоубийствена за него ли стъпка би била? На практика, да. Георги Цветков, ще говорим след малко много подробно. Впрочем, изобщо не е ясно дали Кримският мост е наистина взривен от украинците или това е постановка на руските спецслужби, както няколко пъти е било в миналото и от което се е възползвал дори Путин, за да създаде и укрепи своята диктаторска власт. Но особено любопитно е, че в България властта и телевизиите под кремълско влияние изпаднаха вчера в паника, след като вместо да заклеймят руското нападение на цивилни в Украина, се притисниха от това, че руският главен прокурор съобщи, че камионът на тези кадри, впрочем, той е непокътнат, че камионът, за който руснаците твърдят, че е взривил моста, бил минал и през България. Гешев с необичайна пъргавина се самосезира. ДАНС извърши проверка. Гълъб Донев, служебния министър-председател, стигна до там в притеснението си, че днес каза пред журналистите, цитирам буквално: официална атака от руска страна срещу България няма. Паметливите знаят, че и срещу Украина няма обявена война от Москва, но по-важното е, че българските официални власти съобщиха, че този камион изобщо не е бил в България. Но така или иначе всичко това показва колко официална София е зависима от и контролираните медии се страхуват да не би да загубят някаква мнима симпатия на Путин, който освен презрение, не засвидетелства нищо друго към българите.
Само за сравнение да припомня, че вчера говорирът на Европейската комисия на въпроса за прословутия камион само каза, това са глупости, не вярвайте на това, което руснаците говорят. А в BTV стигнаха до там да позволят изява на пенсиониран просъветски експерт, някой си Русатев, който говори за делфини, които охранявали Кримския мост. Явно не го охраняват добре, вероятно в свободното си време. Делфините вероятно работят на черно и вадят икони по черноморските плажове за радост на българските 4000-ници. А иначе, от българските политически теми, да кажа на фона на тази карикатура на Чавдар Николов от Експресо, че след като Борисов получи ясен отказ от БСП, Продължаваме промяната и Демократична България, дори за разговори за съставяне на нещо като общо правителство с мандата на ГЕРБ, заради неговата знакова и хронична корупция, та днес беше пуснат пробен балон от Желязков, който макар и много уклончиво каза, че ГЕРБ би участвал в разговори за кабинет, но с друг мандат. Така и може да излезе късмета на президентския бивш министър-председател Стефан Янев. Само да кажа, че днес след обед е имало един невидим скандал, защото, да го наречем при така наречения председателски съвет в парламента, на който се е обсъждало разпределението на стаите, кой къде сяда в пленарната зала, е бил повдигнат въпроса дали на откриването на парламента в сряда да бъде поканена и руската посланничка Митрофанова. Имало е предложение. По предложение на Демократична България такава покана не е била искана да бъде отправена. Продължаваме промяната. Също са подкрепили това искане да не бъде канена Митрофанова. Много любопитно е, че Възраждане и БСП, разбира се, са казали да, трябва да дойде руската посланничка, докато ГЕРБ са замълчали заедно с ДПС, което е страхотен удар по идеята за евроатлантическа коалиция. Разбира се, по-късно, след като излезе този скандал на повърхността, във Фейсбук ГЕРБ написаха, че те са против това Митрофанова да бъде канена на откриването на парламента. Но основният проблем на ГЕРБ е, че те са токсични. Затова, дали има шансове да бъде преклътната корупцията на Борисов и компания, ще говоря с Димитър Стоянов от разследващия сайт Bird.bg. Само да припомня, че преди дни точно Bird.bg написаха и припомниха, че депутатка на ГЕРБ продължава да бъде в техните редици. Тя е бивш кадър на Има такъв народ, както и бивша съдружничка на албански наркобос. Като говорим за наркотици, точно Бърт припомниха, че фирмите от скандала Таки Маки на капитан Андреево даже не се опитват да се разграничат една от друга, защото скандалните Златна лаборатория, Златен гьол и Златен паркинг, ето ги, са упълномощили един и същ адвокат Ивайло Велинов да ги представлява пред агенцията по вписванията в края на септември тази година и да подаде отчетите им, финансовите им отчети за миналата година. Корупцията на ГЕРБ е видима с просто око. От Спаси София публикуваха тези изглеждащи невероятно снимки за българите. Само ден след ракетните удари, градската управа, ето горе, вижте, в украинския град Днипро, успя напълно да ремонтира огромния кратер от руската ракета. В София, вече пишат Спаси София, вече трети месец фандъкова не може да пренареди 100-годишен паваж без да го унищожава. И като публикуват какво е станало днес пред ректората с паважа, от Спаси София казват, София заслужава много повече от това неспособно, корумпирано и безотговорно управление. Затова приканват утре всички на протест от 18 часа пред общината за оставка на Фандъкова под лозунга «Данче, слез». А иначе, спомнете ли си, че щом дойде на власт правителството, служебното правителство, назначено от Румен Радев, който все пак, след като скандално отказа, отварям скоба, да подпише декларацията на деветимата си източноевропейски колеги в подкрепа на Украина за НАТО, все пак Радев вчера пък е подписал една друга декларация, осъждаща варварските бомбардировки на Путин над граждански цели над Украина. Има си хас. Служебното правителство
правителство на Радев и неговия енергиен министър, както го наричат капитана на катамарана, ако си спомнете, твърдяха, освен че създадоха денонощен щаб за газа, твърдяха, че преговори с Газпром били неминуеми, че руският газ бил най-евтин и така нататък. Но се оказа, че има в изобилие газ и то много по-евтин от руския. Булгаргаз, да ви припомня, вчера обяви двете фирми, които след проведения конкурс ще доставят природен газ на България през ноември, плюс, разбира се, азерския газ. Това са, припомням, държавната гръцка газова компания ДЕПА и частната фирма за доставки на ток и на газ със звучното име Mytilineos. Булгаргаз днес се предложи за ноември цената да бъде 166 лева за мегаватт час при сегашната октомврийска цена от 233 лева. Виждате, поевтинява. Така че може би ще има намаляване и на инфлацията. Все още не е ясно кои са били другите участници в търга, което е интересно. За всичко това ще говорим с Велислава Пеева, колежката специалист по енергийни теми от Медиапул. Ето и прогнозата за времето на фона на кадри на живо от Милано, Дуомо. С поздрав към всички, които гледате в чужбина, денят на живо или на запис, да кажа, че през нощта в България ще бъде облачно. На места в централните и източните райони ще има превалявания от слаб дъжд. Минимални температури тази нощ 10-15, София около 11 градуса. Утре на места в западна България ще вали слаб дъжд. Разкъсвания и намаление на облачността ще има след обяд над източна България. Максималните температури 16-21 в София 16 градуса.